Ботевраца Набор 2007 замина днес за детския международен футболен турнир за купата на Сандански. Ясна е вече и програмата за врачани. В група ще играят с Общински футболен клуб София, футболен клуб Арена Ямбол и футболен клуб Спартак Пловдив. Заутре са предвидени да изиграят два матча. Първият съперник, срещу който ще се изправят малките футболисти, е Общински футболен клуб София. Матчът е от 12 часа на стадион Струмяни, а втората среща е с Спартак Пловдив. В е от 17 часа на градския стадион в Сандански.